Четири смъртни случая по време на работа са регистрирали от инспекцията по труда през изминалата 2019 година, съобщи Румен Младенов. В един от случаите имаше загинал работник, но по всяка вероятност НОИ не го признават за трудова злополука, тъй като лицето беше без сключен трудов договор. В този случай ние налагаме нашите санкции и наказания за работа без трудов договор, за неосигурени здравословни безопасни условия на труд, но признаването на труд, дали злополуката е трудова или не, е на колегите от НОИ. 55 проверки по сигнали на граждани и организации са извършени през периода на месец декември 2019. Причина за жалбите и констатираните нарушения са основно некоректност при изплащане на трудовото възнаграждение и оформяне на документите от страна на работодателите. Спрели сме 16 машини и съоръжения и сме отстранили 3 работници. Работници са отстранени и 3-мата поради липса на образование и квалификация за заеманата длъжност. Това са били работници, на които са изтекли съответните срокове за разрешителни за работа, липсвали са съответните документи или тяхната презаверка. През изминалата година са изплатени 161 000 лева забавени работни заплати, като за останалите неизплатени трудови възнаграждения са съставени 5 акта за сумата от 22 400 лева. Засиленият контрол върху строителните обекти от инспекцията по труда ще продължи и през тази година, поради завишения брой на тежките трудови злополуки, трудовите нарушения свързани с работа без договори, липсата на лични предпазни средства и необезопасените работни места.